така нека този поздрав да звучи от Дани, като поздравява своя съпруг, най-якия, най-силния, с най-голямото сърце. За най-добрия татко, за най-добрия съпруг, за Боги специално, нека да е жив и здрав. За мене чувам да говорите, бил съм тарикат, но забравяте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал до върха и ми завиждате. Жена ми е до мене винаги, децата ми са умни и добри. Боги ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. И на приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, имот имам, от нищо нямам нужда в този свят. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца. Не чувам да говорите, бил съм тарикат, но забравяте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал до върха и ми завиждате. Жена ми е до мене винаги, децата ми са умни и добри. Да ни ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. И на приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, имот имам, от нищо нямам нужда в този свят. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца.